Не, него барем го познавам. Браво. Строиме ли тук под чувства? Гарданю. Dear ladies and gentlemen, I remember like it was yesterday, 5 years ago, when we opened the second plant in Bulgaria, together with Prime Minister Borisov and with the founder of Teklas company, my father, Mordo Dano. В развитието на Теклас, в разработването на нови продукти и изделия. За да реализираме тази своя цел, в краткосрочен план водим разговори с представители на българските институции. И отново имаме... Един от хората, които най-много се вълнуват днес, това съм аз, като кмет на Кърджали. Защото, връщайки се около 10 години назад във времето, тук на това място нямаше нищо. Tuк беше едно празно поле. Hoş geldiniz efendim. Добре сте дошли. Bugün burada bulunmak bizler için ayrıcalıklı bir öneme sahip. Çok mutluyuz. Днеска е изключително значение за нас това, че днеска сме тук. Danone ailesini bu ilave yatırımdan ötürü kutluyoruz, bu kararlarından dolayı. Hayırlı olmasını diliyoruz. Поздравяваме семейство Данон за тяхното решение за тази инвестиция и им пожелаваме да им е на хайырлия. Sayın Başbakan'ın bugün buraya teşrifi çok önemli bir sembolik önemi var. Teşekkür ediyoruz. Първо, уважаеми господин посланник, уважаеми депутати, кметове, ми позволете от името на всички нас да изкажем съболезнования за кончината на вашия баща преди малко месеца, защото ние с него тогава си дадохме дума да продължиме в тази посока. Надявам се вие като верен син да продължите неговата дейност. Тогава точно строяхме Марица и аз му казах, че това ще бъде един мост между България и Турция. Сега идвам от Свиленград, пуснахме скорост на ЖП линия от септември до Истанбул. Средна скорост 170 км, над 210 го засилихме локомотива да видим как върви. Така че втори мост сме направили. Уважаеми приятели, както кмета Азис каза, беше тук един змиярник. Както каза, когато местната власт работи за интересите на хората си, работите се случват. Аз бих допълнил, когато хората в едно населено место си изберат свестен кмет, е лесно на държавата да помага и да го развива. Затова съжалявам за колегите от БСП, че нямат кметове и искам да им помогна, но не може. Просто няма. И затова всеки ден вика да ме помагат или на ГЕРБ, или на ДПС. Другите са много малко. Имаме с вас два пъти. И тук на това място, при тая природа, която вековната ни традиция и красота, на която всички се радваме, се е вплел един много съвременен завод. Около 100 милиона инвестиции, близо 2000 работни места. Това, което мене ме интересува, защото тук гледам снимките и това, което сме правили с покойния баща Данон, близо 13 милиона лева са внесли данъци в бюджет. С тези пари правиме пътища, правиме пречиствателни станции, правиме водопроводите и чакам да ме поканите, като станат Момчилград там готови. Да имат хората чешми. И с удоволствие ще дойда, обещали. Имаме два пътя. Един е да строиме заводи, работни места
да идват. И ние сега съм убеден, че до година време ще направим и този иновационен институт, защото господин Дадон в София, в индустриалните паркове, в Пловдив, така си речили продължаваме така или се подаваме на глупостите, да воюваме, да се караме и да не се разбираме. Затова ги е много ясно да черезим елек. Пете, чакай малко. Той така. Ето ти, ето тук. Добре ли, Мария? Може и от моята. Дай от моята.